този ден продължава ръст на антиевропейските и крайно десни настроения в навечерието на изборите. Сочи проучване на Европейския съвет за външна политика. Решихме да се захванем с тази тема. Разбира се, ще погледнем и в българския парламент какво се случва. А мои гости са професор Светослав Малинов и Кристиян Шкварек. Здравейте, господа, радвам се да ви видя и двамата. Здравейте. Как гледате на тези данни на това проучване? Запознали сте се с тях при всички положения? Вярвам, още снощи в новините показахме тези данни. Въпросът е какви изводи се правят? Казах ви преди да влезем в ефир, че за мен не е изненада като основен извод този ръст на антиевропейските и крайно десни настроения, защото сякаш това е една тенденция, която се формира през последните 2-3 години. Така е. Може да изненадам човек, който примерно е живял последните години в Латинска Америка и сега за първи път научава някои факти за европейската политика. Целият въпрос е, че и преди 5 години имаше подобни прогнози. Те не се сбъднаха, независимо, че и тогава звучаха разумно. Сега пак ги има, пак звучат разумно като краен резултат. Според мен пак няма да се сбъднат в пълен обем. Но, че в няколко държави ще има пробив на това така наречената крайна десница, е нещо, което вече никой не се съмнява, тъй като става дума за държава като Германия, където подобни тенденции започват отдалече и траят дълго. В това отношение промяна ще има. За Франция промяна няма да има кой знае каква, защото там по принцип тя е много силна. Но само обаче тук да сложим едно много, много голямо разграничение. Антиевропейски сили и десни са две съвсем различни неща в европейската политика. В европейската политика фундаменталното значение на проевропейски и антиевропейски, част от които може да ги наричат евроскептични, но те по принцип са против разширяването на Европейския съюз, против повече европейски политики, против повече европейски фондове. И европейските сили, които вътре имат различия помежду си, но те като цяло не поставят под въпрос членството на своята страна в Европейския съюз, еврозоната и всички останали неща. В това отношение проевропейските сили ще имат голямо мнозинство. Ето, правя ви нова прогноза. Аз имам големи съображения. Напълно се съгласявам с това, че трябва да разграничаваме европейски и антиевропейски и десни. Значи имайте предвид, че има огромен в момента, според мен, един такъв мит, че консервативните сили, които са малко по-вдясно от ЕНП, заложително са антиевропейски. И обратното, че пък левите сили, които са вляво от ЕНП, те са винаги проевропейски. Искам да опитам, кое да речем е антиевропейското на формацията Европейските консерватори реформисти ЕКР, която беше оглавявана години наред от полските консерватори на Качински, която в момента най-голямата формация в нея ще бъдат италианските братя на Мелони. Кое е по-точно антиевропейското там? Това са може би най-категорично проукраинските и антируски, да речем, партии в Европа. Категорично от една точка, да речем, на Варшава и на Право и справедливост. Това са партии, които са десни, консервативни в един класически смисъл, който много повече олицетворява това, което, да речем, Конрад Аденауер или Робер Шуман още преди 50 години имаха като визия за Европа. Те са проевропейски в своята най-дълбока същност. Аз не виждам нищо антиевропейско в европейските консерватори. Това, че те растат като бройка евентуално евродепутати в следващия парламент, не е ръст и трябва да престане да бъде наричано ръст на антиевропейските или крайните сили. Напротив, за мен антиевропейски и крайни са крайно левите в Европейски парламент. Нордическите леви, зелените, социалистите, хората, които преди само 2 месеца напълниха столиците на Европа с едни грамадни протести по 200, по 300 хиляди души, аз лично ги видях в Лондон, в подкрепа на Хамас. Хора, които ежедневно, ежегодно прокарват политики на отворени граници на Европа. Само до преди 3 години събраха статуи в центъра на европейските столици по време на протестите Black Lives Matter. Крайно левите са антиевропейците. Не десните, не консервативните сили. Така. У нас какво се случва? На практика този процес как звучи тук, в България, в нашата политическа система, с нашите политически субекти към днешна дата? България ще излъчи над 3/4 или според мен, да го кажем с цифри, 13 проевропейски евродепутата, които ще отидат в своите съответни политически семейства. 13 или 17? Не, излъчваме 17, но 13 ще са проевропейски. 13 ще са проевропейски. Да, затова се може учили, да са, може да са и 14. Да, може да са и 14. Тоест, аз не виждам как ние ще обогатим или ще помогнем на антиевропейските сили, независимо, че винаги сме го правили с един или двама. Тоест, от 17 общо, които ще излъчим, 13 според вас ще бъдат проевропейски. Най-малко. Може да са и 14. Така че, аз виждам нещата последния начин. Ще има засилване на дясното присъствие, което означава скептичност към благото на безразборната миграция.
опити за не за спиране, но ревизиране на зелената сделка. Това са неща, които, т.е. тези крайно или смели, радикални леви, но и зелени политики, може би ще бъдат преосмислени, без да бъдат блокирани и отхвърлени, с оглед на реалната ситуация на война, която се намираме. Много е интересна тази прогноза за мен, защото за първи път слагам една предпоставка. Ще видим, например, Възраждане, като кандидати за Европарламента със своя листа, със свои евродепутати. Доколко Възраждане може да убере един вот, който до момента не е бил обиран от друга политическа формация. Именно в контекста на тази тенденция за антиевропейските настроения на гласи. Имайте предвид, че на всички европейски избори, по принцип в Европа, не само в България, има една тенденция да се гласува протестно, да се гласува по-мобилизирано в онази част на политическия сегмент, която изразява евроскептични възгледи. Тоест там по принцип партии, като да речем UKIP на Фараш, като партията на Люпен, винаги взимат по-висок процент, отколкото взимат на национални или на местни избори, поради тази като чили това възприятие на електората, че дори да не вярвам на тези хора да им подаря властта в собствената ми държава, ще им дам тази власт в Европа, защото това няма такова значение. Хората малко подценяват европейските избори, следователно са по-склонни да гласуват по този начин. Ако на терена в България няма друга и било то политическа формация или представители на европейските избори, които по някакъв начин да застанат на консервативна позиция, ако всички се съберат в този център, ляво, център, либерално, е напълно естествено Възраждане да обере голям вот и да вкара може би дори 3 евродепутати, колкото Продължаваме промяната на Демократична България към този момент също и дават, което би било, нали, някаква вид аномалия. Формация, която допреди година и половина ППДБ заедно правиха 32% ноември месец 2021 година. Да. Сега да вкара толкова евродепутати, колкото Възраждане, които тогава бяха на 4%, такава аномалия само единствено може да бъде обяснена с това, че действително няма кой друг да представлява този консервативен вот на евроизборите, да, в България. Вижте графиката, защото тя е част от това проучване на Европейския съвет за външна политика. Според проучването за България в следващия Европейски парламент ГЕРБ ще имат 5 евродепутати, а евентуалната коалиция ППДБ 3. Толкова представители ще има и Възраждане. ДПС и БСП се очаква да изпратят по 2, а Има такъв народ и Левицата по 1. Да, пълен майтап, така ще кажа за това проучване, особено долната част. Ай, това ще ви поправя сега в ефир. ГЕРБ ще има 5 мандата, ще има 4 пълни. Но 5 със сигурност, да, с остатък, тъй като да. За 5 пълни сами си давате сметка, трябва да постигне 30. А ППДБ ще се пребори за 4-ти мандат, макар и трудно. Възраждане може да има 3, но ДПС не може да има 2, ще има повече. БСП също ще има повече от 2. А за ИТН и за Левицата да са живи и здрави, да участват, да размият този краен вод, но те да минат 5,88 е абсурдно. Но аз имам нещо друго предвид. Години наред всякакви европейски тръстове, тинг-танкове, централи се борят с апатията за евроизборите, тъй като без да са, така да кажа, аполитични, голяма част от европейските граждани си дават сметка колко са важни евроизборите. А тук даваме ли си сметка? И те не са много важни, това исках да кажа. Не може да са много важни избори, в които се изпращат. Много по-важно е как ще бъде избран съвета, т.е. кои министри ще бъдат там, министър-председатели, ключово Европейската комисия. Европарламента има своите правомощия. Казвам като евродепутат, не като страничен наблюдател или критик. Аз бих искал евроизборите да са по-важни в Европа, но за сега европейската уредба, да не казвам конституция, още не дава тази власт. Размяхте ме, защото аз се опитвам да позиционирам, но от известно време насам темата всъщност, да, избирателната активност не може ли да е по-висока? Тя ще бъде по-висока, защото в момента започва, и аз го виждам това, и това е хубаво. Една кампания първо да се предупреди, че колкото и да не е важен Европарламента, от гледна точка на аналогията с националната държава, все пак, когато има ново мнозинство, това е опасно. И тези плашещи прогнози, които няма да се сбъднат, може би имат и такава скрита цел. И аз я приветствам. Добре е да се постреснат малко проевропейските сили, да не се държат сякаш победата им е сигурна, защото дори да е сигурна победата, много е важно дали мнозинството ще е 60% или 70%. Мнозинството може да се промени. Да, защото мнозинството за първи път, вижте, ЕНП от години не е имало такава възможност, каквато има сега, и въобще избор да съставлява някакво различно мнозинство, освен с левите и с либералите. С конкретно Renew Europe, които са новата АЛДЕ, и с зелените, до сега се управляваше почти практически в пълен консенсус от страна на ЕНП, която се водеше през годините дясна консервативна партия. Тя тотално се обезличи в тази прегръдка. Напълно. ЕНП управляваше цяла Европа. Тя имаше близо 20 министър-председатели. В момента има 2-3.
Тя се обезличи в предвидката на либералите и на зелените и в момента за първи път, може би благодарение на ръста на консерваторите, да има възможност да избере различно мнозинство. Аз не казвам с крайно десните. Аз не казвам с евроскептиците. Аз казвам с тези консервативни сили като ЕКР, които всъщност представляват това, което ЕНП представляваше преди 20 години. И аз не виждам никаква политическа или идеологическа логика ЕНП да избере да продължи да управлява в мнозинство с зелени и с либерали, а не с консерватори. Просто няма да има възможност да се формира мнозинство от първата и втората сила. Това е очевидно, дори да се сбъдне прогнозата в тази позитивна, консервативна част. И какво става тогава? Ще трябва трета сила. Така че аз предричам голяма коалиция между първия и втория, плюс. И този плюс е много важен. Защото ако този плюс все пак са традиционните леви, ще има един облик, Европарламент и решенията, и обратно, ако са либералите. Аз мисля обаче, че зелените отстъпват позиции и това е неизбежно, освен ако не станат част от коалиция към коалицията, но затова отговорността ще си я носят първите две партии. Господин Шпарек? Аз много казвам, това нещо, което в момента се случва, предоставя възможност ЕНП всъщност да върне политиката в Европейския парламент и в Европейската комисия. Няма политика, когато център дясно, консервативно управлява с леви, с либерали и с зелени. Този консенсус прави така, че няма политика. Това е такъв Франкенштайн, че практически няма как да има политически сблъсък и отстрани само стоят консерваторите и са в някаква изолация. За да има истинска политика да се върне в Европейския парламент и да има отново разговор за основополагащите казуси, които касават европейската цивилизация, Европейския съюз, трябва да се създаде някакъв вид принципна коалиция. Било то чисто лява или чисто дясна, чисто либерална или чисто консервативна. Ако ЕНП може да си позволи да вкара ЕКР в това следващо мнозинство, тя ще отново постави политиката на дневен ред в Европа, ще се поставят под въпрос с отворените граници, зелената сделка, казвам под въпрос. Не категорично да се отхвърлят, да се преформатират по някакъв начин. Тези конкретно ляво-либерални насоки, които взе Европейския парламент през последните 10, не 5, 10 години, и в момента заради това плащат цената и ЕНП, и АЛДЕ, и зелените, ще могат да се ревизират само единствено при нова дясно-център-консервативна конфигурация. Добре, ако има какво да добавите, сега е момента, защото искам последните минути от разговора ни, около 5 са те, да погледнем към предстоящата ротация. Само добавям комплимент, че за първи път струва ми се, тъй като съм участвал и анализирал последните евроизбори, от самото начало. Толкова рано започва реална, разяснителна, анализаторска кампания за евроизборите. Не помня януари месец някой да е говорил за избори, които ще са през май или през юни, както ще е сега. Моето журналистическо обяснение, струва ми се, се дължи всичко това, този ранен анализ на всички предпоставки и геополитическата картина в момента, може би, от една страна. Да, така е. И между от друга другото, страна пък и вътрешно-политическите ни. Аз предлагам много просто разграничение. Всички тия политики, прекрасни и не толкова прекрасни, бяха за мирно време. Сега Европа не е в типичния си мирен период. Трябва да се отнесе сериозно и като дойде отново това мирно време, пак ще ги възстановим всички тия политики. Поглед набързо към предстоящата ротация. Февруари месец всъщност ще е най-ключовия месец. Мисля, че с вас, професоре, последно говорихме, че тогава всъщност ще се случват разговорите на практика. Дали ще са медийно или зад кадър е друг въпрос, но при всички положения ще имаме новини. Самия Денков каза, до 6 марта новото правителство трябва да е готово. Т.е. да са минали разговори, кой си тръгва от Министерския съвет, кой остава, кой ще бъде нов министър и така нататък. Ще има ли обаче проблеми? Проблеми в посока на самите формации, които дори са си изградили коалициите. Визирам Демократична България в случая, с тяхната резолюция. За пореден ден я коментираме. Изключително ми е любопитно какво се случва там. Всичко тръгва от избора на конституционните съдии на Десислава Атанасова, част от Демократична България, заявиха, че те отбелязват своята грешка, че не са се въздържали на принципа си да не подкрепят политически лица. Това ще бъде ли пречка за самата коалиция, голямата ППДБ вътре? Имат и условия, по които да върви самата ротация? Трудности да, но пречка или крайен неуспех не. Грешка беше да се стартира с тази формула, но не от тези грешки, които, така да кажа, цената плащаме ние, плащат я политически лидери и партии. Така че, дай Боже, такива да са грешките в българската политика. Малко звучат като някакво обяснение пред избирателя. Извинявайте, направихме го. Защото имаше много сериозен натиск и обществен, и научен. Да не се прави такъв тип формула, да бъде чисто технократско, след което, като се възстанови доверието, да има симетрична политическа формула. Защото в момента всички го усетиха и всички се чудеха. Как така първата партия, пък всъщност втората прави
А пък втората всъщност присъства с ярки политически фигури, а пък първата не е ясно с кого, после оказа, че имат и министри и всичко останало, но само под натиск. А пък първата партия непрекъснато критикува това правителство, сякаш не е нейно. Та хората забравиха вече БСП и другите, официалната опозиция, какво казва. Борисов беше основен после. Този хаос, тук не става въпрос да сме маняци на тема яснота и всичко да е подредено. Беше безмислено това упражнение. Сега обаче нещата се насочват в правилна посока. Аз мисля, че ситуацията изисква политизиране на правителството, ярки политически фигури от всички участници, и СДС, и ДСБ, и Да, България, ГЕРБ. Не, не, ГЕРБ не е част от кабинета. Той може ДПС. ДПС може да се присъединява. А ДПС е ключова подкрепа по не само конституционните промени. Зависи многократно от тяхна страна, че нямат претенции за кабинета. А когато отдаваш ключова подкрепа, ти все пак я даваш на различна цена. Времето ни приключва за това. Мнозинство съществува в парламента без ДПС. Само да го напомним. Не смятам, че ще има разклащане, защото в момента тази сглобка, която направиха, урежда всички. Значи, действително политическите лидери действително плащат някаква електорална цена. Окей. Но това е проблем само когато назряват някакви парламентарни избори, каквито не назряват. В момента всяка една от съставните части на тази сглобка печели от не тази сглобка и затова тя се повече се споява. ГЕРБ и ДПС бяха избрани, бяха върнати изцяло във властта, след като преди само година, година и половина бяха на изпроводяки и сякаш приключваха. Арести имаше. ППДБ са на власт, могат да усвояват ресурс, могат да купуват там имоти ефтино, да ги продават скъпо и така нататък и така нататък. Всички в момента печелят от тази сглобка. Няма причина тя да се разклаща, просто защото електората е малко раздразнен на някакво такова решение или компромис от страна на конкретно ППДБ спрямо конституционните съди. Господа, благодаря ви. Чувам вече финалната музика на предаването и трябва да си кажем довиждане. Благодаря, че бяхте тук обаче. До утре сутрин казвам на вас, уважаеми зрители, хубав и спокоен ден.